Здравейте и добре дошли отново в Geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на италианския производител Eurolux. Това е аспиратор за вграждане с изтеглящ панел от серията Eurolux Faber Flexa 400. Сега ще видите как изглежда артикулът в действителност. Моделът се прави в два варианта, с иноксово покритие и в бял цвят. В случая ще ви покажем белият вариант на аспиратора. Сега ще отстраним защитните панели. Тук е логото на производителя. Както казахме, моделът е Eurolux Faber Flexa 400. Вероятно моделът е кръстен Flexa 400, тъй като мощността на аспиратора е 400 кубика. Сега ще ви покажем как изглежда изтеглящият панел, когато бъде отворен. Ето така, състои се от два метални касетъчни филтъра. Виждате ги двата в момента. Сега ще го отпуснем да видите отново как се затваря. Мощността на аспиратора, както казахме, е 400 кубика, двигателят е 115 вата. Управлението е механично с ключове. Ето тук сега ще ви покажем отблизо и управлението. Виждате степените, както и откъде се пуска самото осветление. Осветлението има два източника. Може да ги видите тук, отляво и отдясно. Един доста интересен модел, тъй като от този тип, които са изтеглящите, това е един от мощните аспиратори. А това, че може да се избира дали да бъде в инокс или в цвят, в случая бял, е голямо предимство, тъй като не при всички модели това е възможно. Ще покажем аспиратор от задния му край, който се вгражда. Ето така изглежда тялото. Аспираторът е на 60 см стандартен и в комплекта се е включен крепежен елемент, за да може да бъде захванат към самия шкаф. За повече информация и възможност за избор може да посетите geraka.com.